Nema, пуснеме касетите, да ги гледам. Ще му даме свия. Не бой се, Брачедов. Обаче тогава, ако те срещне полицията, ще те глоби, приятел, да знаеш. Нямаш номер? Те останала сара на глоба и... Тя си ми врави, да знаеш. Приготвил си тук, пише нещо, обаче номера го няма. Няма го номер. То не е регистрирано. Се да видиш къса направи.
влява и дечицата за всеки случай вече. Там бяха по 2, сега и по 50 сино. Дай ми 10, дай ми. Моите дребни, да. Ай, се пазаря ме неща и Ами, така. това си бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така сега, лапи се да се снима гарно. Колко са ми? Пуйките, Дай да, ми ще, ето Ами, като тека това. дуега, Може това. Шчана, шучана, носа. На тебе. От петта. Приятели мой, гледам отвънка има много коли събрани пред твоята къща. За къде си ги подготвил? Сватба? Машала, далече ли ще ни водиш? Далеч. Далече. Боя далеч. Нахапване и пиване? Да. Хапване и много пиване. Е много развълнуван. А даровете тук, дето са приготвени, са от твоята майка, предполагам? От майка ми и от двете ми баби. За? За булката. Има и топлички дрежки, и с къс ръкав. Всичко има. От всичко по малко. Ала да дава хубаво. Да, отдавах повече. А тук, дето го хванах в началото и пак съм на него, блести и трудно се фокусира. Предполагам, че е от благороден метал. От майка ми, да. От майка ми за хубавата му. Шо майко? А тази чаровна дама, дето е помощничка в момента? Тя ми е като сестра. Да, дама моя сестричка. Това е групата за бързо реагиране. Ако се наложи, и комшийката ще открадеме, нали? Ерлията е на младите.
Pacali! Kaču je what?
Зная колко ме обичаш, но страхът в мен шепти. В живота става всичко, може друг да срещнеш ти. Точно ти си любовта, която искам. Чуваш ли? Чуваш ли? Всичко. Здравей, здравей, Терката! Много си хубава! Една само сними тази стара женица. Ама снимай, снимай. Айде, съдей си. Нещо, нали? Даже в бързината малко реши да съкратиш пътя. Малко се обърна.
Работенки така да има да... Викаш така... Да не са празни. Задет! Малки част към къщи да ви изпаднат. Живи избрал да се пригаждате. Желавам ви да бъдете винаги щастливи или безщастливи. Чакай, да вземе да ми започва
Па направо на стъклото пред шофьора, бе. Това трябва да гледа. Калираш колите? А? Шо да? Я ги знам. Знаеш ли, Гнерлия, да вия? Здрави да си го Ти дес. Аз се пънувам да дядя. Да ми сте живи и здрави, хлюци пред... Ай, на така, че да ми да е. Ма нека да имате кубет. Мичето? Ай, го мичето. Ерлия, да ти да я кажа. Патетки те си личи на тия.
Слизай. Наване няма. Няма проблеми, ще дадем една вас тук по някой лев, ама трябва да изпеете една песен. Не може да пее. Не, за да получите, трябва да изпеете една песен. Може, не може да пеем. Добре, изпейте една песен. Не може да пеем. Изпейте една песен и... Може ще ви дам някой лев. Пожелаваме и живи и здрави да са и пожелаваме близнаци след една година. Не, това всеки може така. Изпейте една песен, бе. До вечера там. Това се напиеме, тогава се тресни, не мога да пеем. Вие сега, То са гърлото пресъгнало, не може. А па и не давате. Вие сте дали, вие сте дали. Дали сме. Това се отдавам, изпейте една песен, няма проблем. Ако не изпейте една песен, пускайте капата. Не имам мърдна. Няма. Ле, Зелени само, таки не приемем спинки. Нещо сухо. Върни по-дълбоко. Имаш големи джобове. Няма, тия са празни. Криза. Слагай каблуката и тогава бъркай в джоба. Тук подваля, вие. Живи и здрави. Гледайте сега, можете да изкарате още 2-3 лева отгоре, ама ако бяхте изпели по една песен. Затова няма си заслужава. Гледайте това природа, живеете, трябва да имате гласови да пеете. Така е, не, така лесно няма да размина. 4 лева. Това няма за цигари, човек. Цигари няма, бе. Цигари няма, бе. Мой. Като се скачиш еба отгоре, да излезе всичко, не може. Не, няма как да може. Сега вас какво да ме правя? За един сладолет! Какво да ме правя сега вас? По една будка да щипнам. Тя, че отдолу ме обраха направо. Направо ме се влезе. Айде, не трябва ще перекупи. Взимеш хубав сладолет. Ти по-голем, май, ти по-голем. По-голем. Ти си по-манечко. Къде дадох повече, кое е така? Айде, ще ми сега. Давате я, момата? Давате ли я? От имате късмет да дойдете в павиянето, я пусти. Камерата идва да не можеш да не снима. Искам да говориш, чуваш? С какво право не спираш? Ама от много време. Да. И сега с какво трябва да направим? Да дадеш пари. Колко сърце ни държи? Да. Ама ти отдолу ме се влезе да направо. Няма абсолютно нищо. За един сладолет ще найдеш. До боето ми са защити. Чай да видя пък тук. Има ли почти? Ти, на колко години си? И като ти е името? Айше! А ти? Емиле. Джанове, ти Айше. Това е много хубаво име. Това е най-хубавото име. Ти ще получиш. Един сладолет и един и два е си убав. Сладолет е такава варичка. Достатъчно ли си? Добре? А ти ще получи една тълка. Съгласно е? И вие сте много хубави, и вие да ми сте живи и здрави, време на ръце. Не я пускат лесно, приятелю! Знаеш, голяма са дорана ти! Да, ето Башарански е при нас.
Добре, ама ние идваме от Бунцево. Ние от Бунцево идем. Вие се спирате и искате парички, както знам, нали? Ама добре, за да ви дам парички, една песен да ми спее. Ай сега да видим. Колко по-въпрети, толкова повече парички ще получи. Съгласни ли? Хайде да видим се. Хайде се. Спейте, че получите парички. Слушам, иначе няма парички. Къде не се чу от колите? На кой се да давам? На всичките. На всичките са това че не е важно. Ти си готов. Дай ми пусна. Ей, това се. Ти ходи на всички на губа, върни някакъв лишния изпъти. Ти мален гадо, ай ти пак. Ти да си стинка. Ти си по-голем. Я, те пусна. Ама ти иначе и това ще закупиш. И това ще закупиш. Ай си кефе. Тия са фалшиви вече. Ама не имам. Как се Виж каква хубава усмивка има. Тук за широ. Добре, хайде така. Ма нема, оти на не трябва да има. Е това тук един сладолет, бос си купиш. Един сладолет. Да, голям. Ма ти го загубиш и него. От който го ги купи и тук, натам колата може да се мине. А тук ти си останеш празен. Айде всеки този. Айде. Тук малко гледате повече. Как се казваш? Аз е? Айде специално ти има още един лев. Много да даде там на край. На край сме сам. Ето тук режа, до тук режа и колата си минава и ти не ема. Айде си ляп, че не се извагай. Малко са лето.
Дали от Саля? Само ми се струва или тази стая е по-голяма от онази, в която бяхме у вас? По-голяма е. Извинявайте, че не може малко да видите тук едни хора, да видите специални хора от Монтана. Може да се представиш. Много ви е приятно, че ви виждам и че споделям радостта си с вас. Нося ви един подарък от нашия край за спомен от мен. Да го сложим. Един сервиз за храна, но да ви носи щастие и късмет и да се сещате винаги. Честито. Така. Да, всички нека да се радват. Сега ли парите трябва да дадем? Сега ли парите да Сега ги закачи. Направо да заведете буки. Да. Ако искаш стали са гуд, май. Не може. Камба, ти в Италия, ти горе-долу готвиш ли добре? Знам как се слага, нямам на представа. Казваш го убедено. Сякаш си пробвал нейни госби. Може да се каже, така ли? Виж свекървата как се е постарала. Много да, сега виждам. Тя ти поплетеш, знаеш какво става. Не знам, може ли да се снима? Може, разбира се. А сега може ли аз? Да. На нас ни е много интересно, направо толкова много искахме да отидем в началото. Се спредисам. Ние закъсняхме, така че ако сте решили да дойдете. Дойдохме, но не успяхме точно там, дето искахме да бъдем, не успяхме. Не се предава клетичка. Дочекваме за убо. Да, всеко да дочеква. Всяко да се очаква, мила, убо да се радува. Айде. Да прелагуваме един по един ергинето тия. Живи и здрави, ела да се дава тук на пъка. Погодия, това най-важно. Дуаме погодина па на машкара. Тия, да си е благ мобието това. Младите са се избрали за това.
какво ме прави? Сапа не да не знае. Sada ti imamo naš. Къща, брат, тега ги мач. Харабан. Аз здраве да ви дава, на фака много. От нас малко дава много. Здрави деца и ти да си жив и здрав. Али отива по смешки деца и момичета естествено. По-скоро. Така тебе. И Жоак. Няма да плачете сега за убаво, за весело. Няма да плачете. Успокойте. А тук има и други хубави ергенчета, не е само Камбер. Стига семейен живот, един младо семейство, живи и здрави. Това да ви дава така богатство късмет. Машкараци. От нас малко от Нане и от мене. Да. Честито Живко, живи здрави, да се обличате винаги така, както сега и пожелаваме. Запомни. Живи здраве, много здраве, щастие, късмет и ви пожелавам близнаци, успех, живот от машкараци. Честито ви. Хайде по-скоро това да дойде. Машкараци. Бека, ти тут старост бе. Я ти го пожелавам първото да е женско, да гледа мъжкото. Честито и старост. Село да ме гони той живот. Женски равни предава. Чаш важно, здраво и да си. Животен тук вас. Привет, да ме костаеш. Не се костаеш, да по-нана. Чува газа за какво? На масата. Скоро да вас да дойдеме.
Честица ме живе здраво. Казвайте по-височко, какво сте решили да кажете? Мъжки. Не, женски и мъжки. Шарена китка да дадела. Взимай черко, взимайте си. Ми да, женско, те си има мъжки. Взимайте си. Да си има по една щирка. А въобще, също женско, аз го обичам момичета. Ти дари лайк два пъти, знаеш. Изключително романтична. Ако и на вас пробва да правите такива романтични и снимавайте с диските и форесторите, защото понякога могат да разпознаят, че зад вас се крие чужда самоличност. Стите се благодари. Може да го замете сестра, де? Някъде по-добре. Палци. Браво, сестра, най-добра си мен и ви там. Влизайте. Свет, брат. Малкия ви живи здрави. Ами въобще няма. Момиче. Грация. Здраво, момиче. Наседайте. Здравейте. Минава този ли? Мъжкараци ви пожелавам. Цялото семейство. Щите и на вас. Погодиецер да си Аллах да ви дава. Погодиецер да си Мъжкараци да ви дава. Живи и здрави да сте, мъжкараци. Живи и здрави да ви. Живи и здрави да ви. Как е, момчета? Добре. Да бе, снима с тия дългейки. Се развали камерата. Той малко не може да направи запис. Изгори камерата от мене, бе, чуш ли бе? Съската набарай си точките. Защото е при теб.
Ajme, dere. Варли с апарата. Я ще черпая даже колко Гледаш, народ съм ти докрал да ги черпиш, бе. Ти викаш, ти черпиш кога да дойме при тебе. Ей, той при тебе. Не, бе, кана дома, бе. Тука. Днес ми си при тебе, дъще. А не ги оплашиме там от това, ще ви много хора сте. Много хора сте. Това не е ваша работа, викам. Вие тук се оправите. Ще да да. Кое? Много момче отгоре. Само за едно момче ще имаш това. Кой може да дойде после? Няма бе колко да дойда, бе. Е така, че парката на врата. Е така, я че помагам. Аз ще разхлабвам. Хайде ти да надвиеш, чуваш? Я че надвия, ке? Няма страшно. Момчето ти в моите ръце е на силни. Ще го направиме. На место. Той си е на место, но до себе беше свободен и виж, няма го притискаш. Трябва да оставиш тази пауза да я преодолее, защото сега свободата е имал и директно се обвързва вече с тебе и край. Горе-долу мога да го кажа, че влиза в робство. И трябва да му направим това нещо да влезе в този преход. От свободен човек в човек, който е в робство. Ти така да се чувстваш? Той от собствен опит знае. Да кажем, че това беше речено времето. Много съм те изпушила, бе. Кай вика някакъв отказ. Пошах да слушам жената, вече не ме е страх от нея. Че се слушате взаимно, компромиси, един брак. Не, издува дявол да слушате от сестрите, че почна да ви вика. Гледаш да го настапиш, да го направиш мъжко чехва, такива работи да няма. Взаимно. Ти да го слушаш и той да те слуша. Взаимно. Ние да си се разбираме. Взаимно да си се разбират. Това е вала приказка. Взаимно. И все пак, приятелю, не забравяй, че на света има два вида мъже. Мъжът е главата, а жената е връзката. Значи, кои са двата вида? Така. Едните, които слушат жените си. И втория вид, които не си признават. Да, браво. Той че и от двата вида. Значи пак трябва да слушам. Всички това така. Що ми е кмет, ми каза нещо така. Да се ти да ми така да се слушам, нали така къде да слушам. Да слушат. Така разбрах. Много зависи от нея дали ще слушат ли. Еми той ще слуша как. Те щом се обичат, как може да слуша. От жената зависи много мъжа какъв ще стане. От жената зависи. Казвам го, категоричен съм. Така като гледам, При добра домакиня и мъжа става направо перфектен. помучи, кротък, Да, кротък. а детето не е много хубаво. И то е под крилото на мене. Лош човек, аз не търпя. Да знаеш, че няма проблем. Като дойде на работа, ляга си в 8:30, става в 6:30. Лей си редовно зъбите. Краката си ми е преди лягане. Не му кажувай косурето. Добър на всички. Приятно ви. Здравейте. Честит празник. Добър ден. Живи и здрави Чакай сте. само булката. Живе здраве. Цялото семейство да си здраве. Ето дай ще ми дам както. Там и пощаре. Не, тук при нас не е. Не, тук при нас не се случва, няма булката. Това е за булката. Това е за булката оттам и отдолу тия елеци. И там е нещо на златицене. Така. От Деде Камбер. Това е от белия елек до белата нощничка. Отдолу, без тия пари е тук. Седете. Ето тук до халато. 500 лева и златния пръстен на Камберчо. Така. Парите на булката, пръстен на Камберчо. От белото елече, там до другото бело елече. И тук отдолу. И тази пътека и 1000 лева пол.
Другата му Нане. Черни са всички. Всички. Само да са живи и здрави. Задължително много деца. Много. И я така викам. Нашето пожелание беха също. Да. Повече деца. Роклята много хубава. И костюма. Много така. Живи и здрави да сте. Много здраве и късмет. През живота и... такива да направим Ама ти ли знаеш, че ни бе? Да вика я. Дайте да вика. Сега се казва. Чик се посъпам, че съм на урод, тя иска на урод. Сега като тапа да купила. Чики на урод, била се малко. Живи и здрави да се вия, големи да раста. Искате да се снимате с звуката? После си ви караме снимки, да? Айде, снимайте. Айде. Ама той... Една от тук, една от тук. Ще ни кажеш ли от кога се познава? Сигур 4-5 години. А има ли нещо интересно по начина на запознаване? Да, има. Ами ако не е тайна, може ли и ние да узнаем? И тя имаше рожден ден. И те бяха при нас. Музика, Велка. И там се запознаха. Той пусна поздрав, обаче е тайно пожател. Ама не е бил дълго таен. Не. После е станал явен. Останах впечатлението, че си опита от нейните госби. Значи тя не готви горе-долу, а си готви добре. Еми ти си късметлия тогава, приятели. Доволни ли са от готвача, момчета? Супер доволни, предоволни. Защото и аз съм доволен. Прекрасно се е справил, нали? Има. И чорбаджията не е пестил материал? Точно, да. Не, ако вземе на песни, тогава ще мога да знае положение. Ще глобавам. Специални поздрави на всички трудещи се тук. Прекрасно е всичко. Всичко има. Доволно предоволно. Не само, че го има, много е вкусно. Живи и здрави. И да са щастливи в живота, да светли. Иншаллах. Да се плодят като зайци. Малко множко ще и дойде, ама... И да се обичат като гълъби, дай. Точно така, да се обичат като гълъби. Дякую. Жив и здрав да си да ти дава лайк да ги години. Вишка! Яла ги Специални поздрави, майсторе! Прекрасно си изготвил, както винаги. Всичко е супер. Машала! Супичката отлично.
Това е фасула, много апетитен и той. Шеф Манчев има право да се научи при тебе как се готви. За голямо количество. Това е лахмията. Шала. Всичко апетитно. Вкусно и даваш. Като го пробваш, даваш оценка. Пробва го и ти казвам, безкрайно вкусно е. Благодарим. Живи здрави и се събираме. Здрасти, Сашко. Камбер ще вече пиете, Вие, момичета, ще пиете? Не, не, укори, нали? Камбере, договорихте ли се за танцовия състав? Ще го спонсорираш ли така с лътка? Нещо изключително автентично, което го няма другаде. Интересни мотиви са и няма два еднакви чифта няма. Всички са различни. Айде да измислим да видим кой може и ще не може. Там сте я и може да пиете. На твое. Добре. Айде сега ще помисля и ще ти кажеш това. Да ти кажеш. Добре. Жирански, вие безалкохолно искате ли? Да, благодаря. Ето, сега. Как предпочитате чашката? Догоре или до средата? 3/4. Кой се включи? Благодаря. Можеш да помогнеш на един мой приятел, аз като се оправим с 10 лева да дадеш на ръче и половинка ракия. На Сашко на Коля. Добре, а когато си е вкъщи, не може ли? Не знам, той няма нещо, самия Камбирчо няма нещо да има тази тръпка, ако види с такива гащи, разбираш ли? Друго да види модерно, малко по-така. Друго, той не е старовремски мъж, да речеш. Всичко купа, всичко какво? Я, като се оженихме си, съм си носила всичките търлъци. Ходеше, мани иде! Искаш да те доблеко от това, като си бегаме с тентеневи гащи, искаш ли? Да, лошо, нема. Не може, бе, тия момичета се... Обаче, приятел, аз се заглеждам да ги видя някъде тези гащи и не мога. Ти къде ги? Ти не можеш да видиш, защото си с камерата. Ма я виж тук, моя шал, бе. Да. Сега виж сега, господин Шарански. Кое? Шалчето. Тия кученца, да, може да се носят. Кученцата може, ама... виж, тук си го е сложила жена. Това сплетеното, тук до сърцето това си останало отдясно. от едно време. До сърцето отдясно. Да. Бяло и черно. Значи имаш и от мен нещо. Да. Ръце. Кое ръце? Най-напред дясно така. Ще се дала съм Аганко. Ще ти здраво да ми ти Аганко. И ти да си жива и здрава, да си дочакаш по-замуша за булката. Честито си ли? Живи и здрави да сте. Янаки, влизайте си в себе. Ишала, Яне, ти да си дочакаш хубава сна. И го трябва. Живи, здрави, Илия. Аметко, брави си. Хайде, ви да се живи, здрави, по-скоро на вас. Там, сино. Там, Турайна. Там, Родне. Нали се върнахте вие? Бабайте ми къде? По-скоро пред те вече да дойдем.
Красавицо. Чакаме джаму и тръгнахме. Чакай дойде по-малко час. Чакай дойде чак. Ма не е работа сега, чакай дойде. Обръча те снима джаму. Джанка, убралица ка камера. Живи здрави да сте. Тето и старост, живи здрави да сте. Старост. На тебе, а? На то не дава, на то не дава. Живи здрави да сте. Живи здрави да сте. Не малко рано, не бързаме за бебета. Седете. Седнете. Не се бе, къде ли бегаваш? Той е бързо. Седи се. Божо! Я став да вече стилко се страха, нещо на друго. Седи така. Не му смълчува, не сбегаш. Много не вам да седне. Седете си бе, седете. Здрави да ми сте, ще рано живи здрави. Я не го. Жива и здрава да ми си. Живи здрави да сте. Седнете. Седнете. Камби се нека излезем с един пусти. Седи себе, къде. Викайте да сервирате двойка, да не направят сутрин да не сервирате. Седне да. Влизай. Само младите са. Младите са. Стито. Живи и здрави да си. Честито. Живи и здрави вие да сте. Светло да идете заедно в кухня. По-скоро към вас да дойдеме. Алише! Честито ми ти булка, сину. Честито ми. Живи здрави. По-скоро към вас да дойдете тебе. Тика сините да оставим. Не. То трябва да излеземе, сте ли набори? Смете булката, как си смете булката. Честито щерко. Много. Ерлия да сте. Да вече конарчинка. Не пречиме. Живи здрави. Ой, сега супер. Късметли да са най-важни. Айде, Ерлия да вие, живи и здрави сине, с мъжки деца, Ерлия да вие сине, с мъжки деца да станете. И ти сине, здраво да Пред вас. Ей! Так сте, Нана. Към бе? Ще то булка. Курица, тя, айде, седа е убаво.